Здравейте и добре дошли в businessapps.bg. В този урок ще ви покажа как да добавите персонализиран код към съдържанието на вашето мобилно приложение. От бутона съдържание отивате на таба Общо съдържание и избирате персонализиран код. След като го натиснете, той се появява в централното работно поле, откъдето натискате бутона Добавяне на съдържание. След като ви се зареди прозореца, може и така да отворите да е по-голям, за да виждате какво пишете. Ако сте програмист, може да напишете всичко, което желаете да се появи при натискане на този бутон. Препоръчвам ви опцията автоматично мащабиране, но можете и да я махнете, ако желаете. Сега съм подготвил един код, който директно ще пейсна и ще натисна бутона Запазване на промените. Така, ето е моята икона с персонализиран код, но аз ще искам да сменя от бутона Опции. Ще искам да сменя заглавието на този бутон. Той ще се казва Кафе. Натискаме Запазване на промените. Ако желаем, може да смените иконата, в случай аз няма да я сменям. И сега да проверим бутона Кафе. Като натисне, какво ще се зареди? Ще се зареди ето кафе, капсули, оваца. Точно това съдържание, което аз съм искал да ви покажа. Така, това беше всичко за този урок. В следващия урок ще ви покажа как да добавите каталог и да създадете каталог във вашето мобилно приложение. Благодаря, че бяхте с businessapps.bg.